Бум Фест Бургас. Здравейте, приятели, аз съм Ева и днес на гости онлайн ми е Чепа, с който ще си говорим за Team Бум Фест. Как си? Здрасти, благодаря ти за поканата за това спонтанно интервю и наш кратък разговор. Отлично се чувствам. Добре, много се радвам. Кратък значи ще бъде в крайна сметка, че нещо предположих, че 40-50 минути ще си говорим. Не, аз се бях подготвил за цял подкаст. Тук разчитах всички теми, които мога да обхвана. Обаче ти ме посече малко и ще оставя за някоя друга аудитория, не за тази на The Voice. Не, лошо сега. Може ли такова нещо? Виж как ми развали репутацията пред хората. Лоша работа. Кажи сега първо, на коя дата можем да те видим на Team Бум Фест през август? Това е много добър въпрос. Базикам се. На 20-ти живот и здраве, 2 август. 22-ри, това е неделя, нали така? Да, в 4 часа. Отново живот и здраве, защото има и екстраординерни обстоятелства, като земетресения и други събития, които може да изместят нашата организация. Живот и здраве тогава. Добре, ще стискаме палки да не се случват такива екстраординарни обстоятелства. Знаеш, че всяка година Team Бум Фест има тематика, неща, за които си говорим с младите хора. Опитваме се така да ги образоваме, да им дадем пример. В случая ще си говорим за безопасността в интернет. Сега, ти като един човек, който толкова много се подвизава в интернет, има много големи платформи и всякакви социални мрежи, какво имаш да кажеш по тази тема? Виж как отворен ти оставям въпрос. Това е изключително рискован ход от твоя страна, бих казал, понеже мога да кажа всякакви глупости. А относно интернет безопасността, баща ми, примерно, има един много, много готин лав, който го казва в един мой клип, видеоклип, понеже някой път прави видеоклипове с баща ми за YouTube канала ми, и той там каза, че интернет е инструмент и всеки човек може да го използва така, както може да използва един нож. Ти може да използваш един нож, за да си нарежеш хляб, може и да го използваш, за да убиеш или човек, или да заколиш кокошка. Така че всичко е в твоите ръце и трябва да се използва целесъобразно. На всички е ясно, че ние можем да намерим абсолютно всичко в интернет, но въпросът е дали трябва да го търсим и да се ровим. Така е, а на теб специално случвало ли ти се нещо така кофти в интернет? Примерно, казвам, някой да се опитва да ти хакне някой профил или нещо е този род. Да чукам на дърво все още не. Истината е, че даже аз самия използвам вградените възможности на, да кажем, на iPhone, понеже там има такива специални настройки, които можеш да въведеш, за да изключиш съдържанието така по-скоро за възрастни и по-провокативното и съдържание, което може да се отрази зле на психиката, да кажем, на по-лабилни емоционално хора, какъвто аз не съм, но въпреки това използвам тази възможност, така че начини, ако така искаш, т.е. ако чувстваш слабост в тази посока, начини да се подпомогнеш има. Добре, това е нещо, което между другото аз не го знаех, ще го има като вградена настройка, ще разгледам и ще ги опитам и аз. Че аз съм с по-лобивна психика, искам да се пази. Да, ще ми е интересно да дадеш отзвук след това, дали реално погледното действо, защото има хора, които въпреки тези помощни средства продължават да влизат в нехубавите и нечестните неща в интернет. Еми, добре, ще го пробвам и ще ти кажа, като се видим в Бургас, нямам търпение, вече ще е супер готино. Така че подкаста го оставям за следващия път, в който ще си говорим. Сега мисля, че това е достатъчно за днес, но много се радвам, че те видях, Чепо. Много ти благодаря за отделеното време. Благодаря ти и аз. За мен е чест. Team Бум Фест, Бургас.